Добър вечер, гледате Светът е бизнес в ефира на Bloomberg TV България. Аз съм Ивайло Лаков, а мой гост тази вечер е Владимир Владимиров, международен анализатор. Темата ни е Балканите и ще отидем стъпка по-надалеч, за да коментираме има ли нова геополитическа ситуация на Балканите. Визирам, разбира се, резултат от изборите в Северна Македония. Визирам опитите за сближаване, затопляне, успокояване на отношенията между Турция и Гърция. Визирам посещението на Си в Белград. Здравейте и добре дошли. Благодаря, че сте тук. Здравейте на вас и на вашите зрители. Как виждате ситуацията и коя от тия три топик, с които изредих ви е най-интересен? Откъде да започнем? От Северна Македония, може би, или? Ами бих казал като начало на нашия разговор, че аз виждам доста сериозни връзки между всички тези геополитически вектори, събития, винаги очаквания за събития. Това, което се случва в района на Черно море и войната в Украина е един от основните фактори и призма, през която според мен би трябвало да правим анализите. Ако отидем в Северна Македония, изборите завършиха, вече имаме и първи позиции по някакъв начин на новоизбраният президент, за първи път жена в Северна Македония, които не дават много поводи за оптимизъм. Новоизбраният президент на Северна Македония не спомена името Северна по време на своята клетва, което предизвика сериозни реакции. Гърците. И реакция също и от служебния премиер на България и от президента. Да. Сега, тук искам да оставим на страна чисто емоционалния разговор, който в България водим по отношение на македонците. Понеже те станаха част от НАТО, сега това, че ВМРО и тези проксита на Кремъл взимат властта, ако може така да се изразим, какво точно означава според вас? Понеже казахте през призмата на Черно море да гледаме. Ами, това означава, че се потвърждава старата максима, че няма вечни приятели, има вечни интереси и ние трябва да гледаме през българския интерес. Ако върнем лентата малко назад, същата тази партия ВМРО от ДПМН беше изключително пробългарска в 90-те години и дори бяха обвинявани в прекален българизъм. 20 години по-късно... Това по времето на Любчо Георгиевски. По-скоро наши така по-големи, по-добре настроени към България бяха Социал-демократическия съюз на Македония, който подписа така наречения Линденски договор, този за добро промени съседство. Името на държавата с Гърция и така нататък. Така че нашия интерес, според мен, стратегически е, и това е и интереса на нашите възрожденци от Македония, на революционерите от ВМРО, по Осогово и по гражданите няма граница. Тоест, Берлинската стена най-накрая 30 години по-късно да я няма между България и Северна Македония. Тоест, нашия интерес, преведено на нормален език, е Северна Македония, колкото е възможно по-бързо да влезе в Европейския съюз, да паднат границите, да живне бизнеса, да живне туризма. Ако искаш да отидеш да почиваш на Охридското езеро, да отидеш безпроблемно, без да те набие някой, защото си българин. Ей, такива неща простички, нали? Мисля, че точно това е посоката. Трябва да търсиме ние като все пак член на Европейския съюз и на НАТО, като по-старата държава, като, ако искате, и в по-сантименталния аспект, като по-големия брат или като майката, както и да приемеме. Не, ни възприемат те нас точно по този начин. Но ние самите в българското общество все още имаме този наратив и това усещане. Ще ви дам един конкретен пример, защото все пак си говорим за икономика. Ако един човек от Скопие, добронамерен към България, има такива много, между другото, реши да събота и неделя, дали да посети София или Белград, 500-те километра до Белград ще ги мине по-бързо, отколкото 220-те до София. Тоест, инфраструктурата тук е изключително важна и от Черно до Адриатическо море има коридор номер 8, по който България в много голяма степен трябва да отчетем, че си е свършила домашната работа. Най-проблематична е, че става в Македония. Албанците също с големи темпове се развиват в инфраструктурата и ние трябва да разглеждаме този контекст през призмата на коридора. Коридор номер 8 на Шумя и беше
приоритетен в икономическите разговори по теми като транспорт към края на 90-те години. От тогава са минали близо 30 години и аз като бизнес журналист съм слушал за коридор номер 8 страшно много неща. По този коридор нищо не се случва. Нищо не се променя. Имаше за много кратко се опитаха да направят сега една директна самолетна линия, която се оказа, че лети изцяло на дотации, губеща, няма абсолютно никакъв интерес и никакво движение. И коридор номер 8 е нещо, което седи само като термин на хартия, без никаква перспектива. С малка корекция, така, започваме от България. Железопътната линия между Бургас и София почти на 90% е рехабилитирана и тя позволява много висока скорост, различна от тази, която до в момента нашата железница можеше да развива. Частта от София до Кюстендил и до границата също е предвидена в националните ни планове и до няколко години ще бъде рехабилитирана. Частта в Македония, тези оставащи прословути 30 и няколко километра линия, които още от времето на цар Борис се говорят и коментират, вече се строят. С европейска помощ, правителството на Социал-демократическия съюз, което споменах, че все пак са били така по-активни, съдиме по делата им, задвижиха този проект. Има реални работи на терен по този път. Другото е, че от първия град в Северна Македония, Крива Паланка, до Куманово, където е магистралата на коридор 10, Атина, Белград, до края на годината ще бъде пуснат скоростен път, който ще съкрати поне с 30-40 минути пътуването между София и Скопие. А в нашата част, от Дупница до Кюстендил, до границата, до Девебаир, е предвиден и мисля, че вече завърши проектирането на магистрален път от 60 км. Тоест, до някъде, макар и бавно, макар и с нашата балканска скорост, нещата се променят. Както казах, албанците също работят в тяхната част по отношение на инфраструктурата, така че в един разумен период за нашите балкански измерения, порядъка на 5-6-7 години, може би ще имаме една по-добра свързаност. Кажете ми нещо на чисто политическа основа. Какво печели ВМРО ДПМН от антибългарската риторика там? Това, че ни обявяват за най-големия дявол на планетата, нали? Какво им носи? Носим гласове. Както видяхте, те разгромиха водещата до сега партия, която беше в правителството и по отношение на президентските избори и по отношение на парламентарните избори. Те не им достигнаха малко гласове да имат пълно мнозинство в 120 местния парламент. Те имат 59 депутати. Тоест съвсем близо са до пълното мнозинство. Така, обаче не е само България. Нали, имаш и Гърция. Те неглижират, да не кажа по-голяма дума, че имат намерение или може би биха искали да денонсират тези договори за добросъседство с България и този преспанския за името с Гърция. Това какво би означавало и възможно ли е да се случи? Сега, в първата част на нашия разговор, аз се опитах да имам доза оптимизъм, базирана все пак на някакви реални неща, които се случват. Тук няма да бъда толкова оптимистичен. А ако приемем, че това е възможно, макар че все още се надявам, че ще има здрав разум в Скопие, още повече новоизбрания президент е професор по право и много добре осъзнава колко нелепо е твърдението за промяна на международен договор, да не говорим за денонсирането му. Ако Северна Македония тръгне в тази посока и изпадне в едно безвремие и безветрие по отношение на своята европейска интеграция, което би довело до отделянето и от Албания, защото те в момента, както ние с нашите приятели, съюзници, румънците години, вървиме заедно, така Северна Македония и Албания вървят заедно в тази посока. Ако тя бъде отделена от Албания и Албания започне преговори в някакъв момент, в който аз не се съмнявам, стане член на Европейския съюз, тъй като Албания в момента е една от звездите на европейската карта и в политически, и в туристически аспект. Техният лидер управлява процесите много добре, господин Рама. Това ще постави на много сериозно изпитание, на което аз не съм убеден, че македонската държавност може да го издържи. Тоест, моите прогнози по отношение на Северна Македония, ако тя поеме този път на конфронтацията, не са никак добри. Добре, тук на българите какво да кажем, защото всички хора, с които говорих,
те смятат, че България трябва да бъде много твърда по отношение политиката си към Северна Македония, че не трябва да се правят абсолютно никакви отстъпки, че гражданите на Северна Македония не го заслужават, че не разбират процесите, в които са заобиколени. Каква трябва да бъде българската политика в случая? Ами, вижте сега, има няколко варианта. Аз бих казал, че от една страна, в момента ние сме в привилегирована позиция по една много проста причина. По време на правителството на господин Кирил Петков, тогавашното правителство успя да премести проблема между София и Скопие, той да стане проблем между Скопие и Брюксел. Тоест, влизането на българите в Северно-Македонската конституция вече е условие за започване на преговори. В този случай Скопие ще трябва да обяснява не на София, а на Брюксел, защо това не се случва и респективно защо не започва своята европейска интеграция. Така че тази позиция ни дава възможност малко да релаксираме нещата. Взаимоотношенията между две държави, особено в икономически аспект, защото трябва да бъдем сериозни и обективни в анализите при нас. Македония е един от големите търговски партньори на България. Колко сериозни са икономическите отношения? За да бъдем съвсем точни и вашите зрители да добият представа, Македония е по-голям търговски партньор от Руската федерация. Тоест, нашия износ към Македония е много по-голям от този, който беше преди санкциите към Руската федерация, което е обяснимо по обективни причини, съседство и така нататък, близост в езика. Така че, който и да е български политик и който и да е, който ще взима тези решения, трябва да отчита, че Македония е сериозен наш партньор и ние трябва да търсим положителния разговор и не може историята да бъде в центъра на нашите взаимоотношения, още повече на две държави членки на НАТО. Емоционалната сантимент в случая е много силен. Ако позволите, международна политика, геополитика не се прави с емоции. Прави се с разум. И това е основно правило в геополитиката. Аз искам да видя кой е този български политик, който би пренебрегнал този сантимент. Така е, прав сте. Ако но позволите. Разговорът за историята е една част от нашите взаимоотношения. Аз мога да видя всеки един български политик да отиде в Скопие, да се стисне ръката с тамошното ръководство, да имаме пълна автомагистрала от София до Скопие. И това няма да по никакъв начин да намали българската тежест, напротив ще я увеличи, защото тогава този човек, хипотетичен от Скопие или от друг македонски град, ще дойде и ще предпочете София заради близостта, а не Белград. Така че имаме много неща, които можем да направим. И тук Гърция може да ни бъде много добър пример. Тя държава Македония 20 години извън НАТО, но в същото време гръцкият бизнес е водещия в тази държава. Гърция е един от най-големите инвеститори в северно-македонската икономика. Така че разговора за геополитиката трябва да минава през разговора за икономиката и хладилника. Задължително. Като заговорихте за Гърция, Мицотакис и Ердоган имат да изглаждат много помежду си противоречиви неща и в близкото минало имаше всякакви инциденти, свързани с проучване и добив на нефт и газ в Егейско море, кораби, там има спорове заради териториалните води, заради островите, е много трудно да се приложи международно морско право, което регламентира изключителна икономическа зона на съответната държава в рамките на 200 морски мили, да кажем, от брега. Само, че когато има много острови и държавите са близко една до друга, не е ясно кои води, чия територия и чия ексклузивна икономическа зона са. Та имаше разни изтребители, имаше словесни битки между Гърция и Турция. Сега какво е положението и какво биха си казали двамата на една такава среща? Господата Мицотакис и Ердоган. Нашия анализ може би трябва да започне с факта, че и в двете държави има много силно изразено лидерство. Разбира се, различно по своята същност. Но двете държави се ръководят от хора с сериозни и явно изразени позиции. Второ, този разговор трябва да преминава през основния факт, а то е, че в източното Средиземноморие има огромни залежи под морето на газ. Израел и Египет вече
изпомпват част от този газ. Така че разговора, каквото и да си говорим, е за пари. И Турция, имайки най-голямата континентална армия в Европа и втората по големина в НАТО, усеща своята сила и ще търси, не казвам военно разрешение, но ще използва своята тежест във военно отношение, по отношение на своята големина и важност отново в перспективата на войната в Украина, защото Турция, както виждаме и усещаме, е ключова държава в този процес. Така че се надявам двете ръководства на двете държави, които отгоре на всичкото са и членове на НАТО, да намерят разговора на партньорството, защото това е единствения път и това е нашия европейския модел, който вече е наложен толкова много години, който носи небивал просперитет на нашия континент. Така че надявам се и вярвам, че ще се намери този разговор още повече, че големия играч в европейската политика Франция е изразила ясно своята позиция, тя е на страната на Гърция. Отделно имаш и военни учения. Франция демонстрира сила в подкрепа на своя съюзник. От друга страна, виждаме в последните 5-6-8 години реално преместване на американския фактор и фокус от Турция към Гърция. Тоест, ако Турция преди едно десетилетие беше ключовия съюзник на Балканите, в Черноморския и Средиземноморския регион, на Съединените щати, в момента... Откакто купуват S-400, не е точно така. И ред други причини, лидерството на Турция, но виждаме, че фокуса в много голяма степен се премести върху Гърция. Предишният държавен секретар на САЩ няколко пъти заяви, че Гърция е ключовата държава на Балканския полуостров и в тая част на Средиземноморието. Американците започнаха строителство на много сериозна военна база в Александрополи, непосредствено до границата с Турция, което е ясен сигнал. Мисля, че става ясно какво е посланието. Така че смятам, че така или иначе ще се намерят дипломатически и разумни средства, чрез които да се постигне някакво разбирателство и все пак Турция да вземе своя разумен дял в този процес. Те продължава ли тази заигравка на Ердоган и на Турция с Либия, подкрепеното от ООН правителство в Либия? Те сключиха там един договор за защита, бяха пратени някакви, макар и малки войскови единици, когато тръгна настъплението на онзи генерал, който спорваше. Там е много трудно за разшифроване какво става, защото да кажем Рим подкрепя тия в Триполи, Париж подкрепя генерала, дето настъпва, т.е. Европа няма единна позиция. В тази ситуация Турция там сключи един договор, касаещ именно Средиземно море и водите около Либия за нефт и газ. Т.е. вероятно Турция има такъв интерес да държи морето и от другата страна. Турция усеща своята сила не само по отношение на своята армия, а и по отношение на факта, че 50% от населението на Турция е под 30 години. Това е една огромна сила. И дори бих направил една алегория, че това е някаква форма на европейския Китай. Нали, такава голяма сила, работна. И Турция мисли в перспектива, не случайно е нейната силна и много сериозна позиция по отношение на Азербайджан, откъдето идва газ и петрол. Тя движи своите интереси в Либия. Много важен ключов момент е, че те са в доста добри взаимоотношения и с една от най-затворените в момента държави в света, Алжир, откъдето също бяха подписани договори между Боташ и алжирската държава за доставка. Т.е. Турция сериозно диверсифицира своите източници на газ, тъй като пенетрацията на газа и в аспект на домашното отопление и в аспект на индустрията е много сериозна в Турция и това ще бъде ключов фактор, който ще детерминира турската политика сега и в близкото бъдеще. Понеже нарекохте Турция Китай на Балканите, да кажем няколко думи и за същинския Китай, а именно посещението на Си в Белград, което съвпадаше като годишнина с бомбардировките над Югославия по време на войните. И оцелването на китайското посолство. И оцелването на китайското посолство. Но международните наблюдатели и медиите, които следиха това посещение, отбелязаха, че Си не отиде да посети конкретно посолството. Което беше, нали, хем
вълка си Тхемагнето цяло малко такъв дипломатически ход. Но какво всъщност като интерес има Китай в Белград? Ами вижте, Китай от години се опитва да проектира своята мека сила в икономически аспект в Източна Европа. Те анализират Източна Европа като място, в което може да започне тяхната да стъпят там и оттам да развиват своята стратегия по отношение на Европа. Бяха заделили едни милиарди за тая програма 16+1. Има такава инициатива. Ама и тя пропадна. Тя пропадна и поради тая причина Китай се фокусира върху възможните цели. Именно Унгария и Сърбия. Като и двете са изключително важни. Сърбия има своята уникалност по отношение на това, че тя не е член на нито един от двата важни съюза в тая част на света, нито НАТО, нито Европейския съюз. Китай има една дългосрочна и доста успешна за Китай, не съм съвсем сигурен колко успешна за Сърбия стратегия. По различни източници, разузнавателни и неофициални, една трета от брутния вътрешен продукт на Сърбия вече е кредит към Китай. Повтарям, кредит на изключително неизгодни условия. Когато една държава държи такива огромни средства на Китай, това никога историята показва, че не завършва добре. Имаше една история с една магистрала в Черна гора. Тя е част и много хубав епизод от това какво се случва. И за да бъдем съвсем конкретни и да бъдем полезни на вашите зрители, това, което се случи в Черна гора, накратко. Подписва се един договор за хикс милиарда за строителство на магистралата и на голямото черногорско пристанище пристигат 10, 20, 30, 50, колкото са необходими кораба, в които има техника, цимент, желязо. Единственото, което китайците не си носят, са камъните. Т.е. това е единственото нещо, което те ползват от местната държава. В Китай има огромно количество затворници. Те се използват като ефтина, да не кажем безплатна работна ръка. Магистралата е построена, парите са се върнали в Китай и ефекта за черногорската икономика клони към нула, но факта, който остава е, че Черна гора дължи огромен заем на Китай на сериозна лихва. Така че добрата новина за нас като българи е, че България е една от държавите, в които Китай има най-малко инвестиции и най-малко кредити. Нашето политическо ръководство в последните години успя да се опази от този мет. Докато в Сърбия положението не е добро и в по-дългосрочен план... Какво казвате 30% от БВП на Сърбия? По различни, защото там имаме едно авторитарно управление и не е много публично и прозрачно. И не е много ясно Вучич какво договаря с Ши Цзиньпин или с китайския посланник. Но е факт, че Сърбия и България са конкуренти по ред причини. Те, като големина, като локация, ние сме в пряка конкуренция с Сърбия. И когато България направи нещо, това резонира в политическия дебат на Сърбия. И господин Вучич, тъй като той не може да ползва европейски фондове, просто дига телефона и взима нов милиард, за да построи поредната магистрала и така нататък. И аз не съм сигурен как ще завърши цялото това. Истината е, че не са им лоши на сърбите магистрали. Те не са лоши. Друг е въпрос и е тема на друго предаване, може би за качеството на строителството и за това как едни и същи български фирми строят магистрали в България и как строят в Сърбия. Но големия въпрос остава, икономическата зависимост на Сърбия става все по-сериозна и това е за мен лично като българин е факт, който би трябвало да ни притеснява. Тъй като това по някакъв начин ще блокира възможността на Сърбия да се присъедини поне към Европейския съюз. Благодаря ви много за анализа, който направихте. Пазете се и бъдете здрави. Желая успех. Благодаря. Международният анализатор Владимир Владимиров, гост в студиото на Светът е бизнес. Дано да ви е било интересно. Това беше всичко от мен за тази вечер. Вие останете с Bloomberg TV България.